Днес ще си боядисам брадата. Боядисай ми брадата, но. Ще правя ревю на НСА. Убива, няма да лъжа. Ако не бях с тия чорапи, щеше да е много кофти. Ще да кажа като за без пари толкова. И отново ще спонсорирам мама. Окей, та днес почваме от закуската. Гладен съм, след малко отивам на тренировка. Мамо, пак този път ще те спонсорирам. Това са 15 лева. Да, толкова много. Какво? Толкова много пари ми даваш, че няма просто да успея да... Вземи и ти, бе. Не, да, дай. А, тия там се стигат. А, знаеш какво? Ще ти дам кредитната карта на тата. Плати с нея, купи ни закуска. Да. Какво обичате? Банички ли? Който сте банички? Може аз да закусвам. Що е който сте по-здрав от мене? Той между другото е много релефен. Който си искаш да ми покажеш нещо на лостовете днес. Ще ме научи кочето нещо, защото е професионалист. Ти мамо, ти първо да ни заредиш с храна. Айде, да. Бягай. Отивай там. Та днес имам неща за правене. Трябва да се пострижа кот. Венци, да, според мен трябва да се пострижа, защото приличаш малко на човек без къща. Или с други думи, бездомник. Е, верно ли? Това е заради брадата. Не, целия. Целия? Да. Като идеш да се оправиш и ще се приличаш на човек. По принцип, някои хора си мислят, че нали, на лостове не мога да качваш мускул. Това са пълни лъжи. Можеш напълно. Аз сега буквално не съм бил на зала от не знам колко ден. Не спада вече. Две седмици, може би. Не съм бил на зала от около 20 дни. Не съм тренирал много крака. Няма да ви лъжа. Като цяло само поддържам горна част. Гърдите малко ми се спичнаха, защото не мога да ги тренирам като хората, ама пък гърба, да ви кажа честно, напреднах с набиранията. Знаеш колко правя, коц? 4 серии по 13, ама преди всяка една тренировка. Ще го щупиш, Венци. Той е здраво. И преди съм го удрял. Също проблема в момента е, че както виждате, мама ме храни. Примерно тя като върви така по щандовете, нали, аз всичко тук го подминавам. Обаче, да кажем, тя се спре ето тук и ще вземе етия. А те са много хуи. Те са с портокалова коричка. Ти опитвал ли си ги, коти? Добре, ти верно са хубави. Искаш ли да ги опиташ? Не, надяда съм. А тия пастички? Аз искам, но не мога. Какво от тук мога да опиташ? Абсолютно нищо. Ако трябва да избирам сладко, мога да хапна, примерно, малко черен шоколад, ама това е към 20-30 грама черен шоколад. Не повече, което е нищо. А, ти забелязал ли си някои хора, примерно, корнито има имидж на здравословна закуска или десерт? Буквално виждал съм дебели хора, които си купуват корни вместо, да кажем, вафла престиж и си мислят, правя хубаво за себе си, правя хубаво за фигурата си, отслабвам. Аз би казал, че това са пълни глупости. Корнито не е здравословно изобщо. Взема един пакет корни, който реално струва 4,50 за 6 манички барчета и като му погледнем макросите, въй, че това малко калории, виж, 339. Не очаквах. Добре, това е зиро, това е без захар, тъй като това сравнение не стана лакот. Тия корните са излезнали отскоро. Да се върнем на абсолютно същото сравнение. Нормални бисквити Белвит срещу бисквити Орел. Орел бисквитките 476 калории на 100, Белвитката 416. Същата работа е с абсолютно всички бисквити. Отваряме каса номер 10. Че е тази да спра да говоря. Едно и също е с всички бисквити. Те са калорични. Каквито и бисквити да вземете, без захар, с захар, ще бъдат калорични и няма да стане диета с тях. В смисъл стане, ама в много ограничени количества. Коце, ти всяка си на диета и опитваш да станеш релефен натурално, брат. Какво взимаш за душата? Нищо. Аз съм крайен, да. Да, ти си много крайен и ти си малко next level, то ама и по физиката ти личи. Да, нещо, което може би бих казал е, ако ядете прямо пилешки гърди, защото това е мега безвкусно и гадно, вземете си някакво ниско калорично соще, за да ви е по-вкусно. Овкусявайте ги. По-добре да дадете още 50-100 калории отгоре, но да ти е вкусно, колкото да ревеш. Знаеш, това е хубавата закуска. Прямо някакъв хляб или протеинов хляб, с точно масло и, или някакъв конфитюр или мед. И си прави сандвичи с това. Както знаем, Lidl си има протеинов щанд. Обаче тук също Kaufland-а. Демо версията на протеиновите Lidl продукти. Никога не съм пробвал тия пудинчета. 3 лева едното. Това в Lidl не съм го виждал. Кашкавал с 5% мазнини. 34 бълтък за кашкавала и 5 мазнини. Под 200 калории на 100. Да, ама за 150 грама от този кашкавал 5,50. Протеиновите напитки, които доста от вас си взимат, нали, въобще не са изгодни, защото по-хубаво си вземете един протеин просто. Си разтваряйте дозички, ще ви излезе хем повече протеин на доза най-вероятно, хем по-качествен протеин и по-евтин. Е това е 5 лева за 26 грама протеин. 5 лева за едно шишенце, дето ще го гътнете за една минута. Аз съм мога изпия на екс. Ете обаче са брутални. Ако нещо си заслужава, тогава се купува. Ако не си заслужава и е скъпо, няма смисъл да го купувате, защото има протеин на него. Сирене крема, ядеш ли Филаделфия? Не, няма да ям Филаделфия, мамо. Окей, до тук какво си взема, мамо? Най-необходимото. Тя се бави един час тук. Виждам, че е взела био банани, сигурно, защото съм ми дал картата на тате, в която аз зареждам пари между другото, така че... Вода, искаш ли да взема един стек? Не, ще пием от чешмата, мамо. Не. Дай по-бързо.
По-бързо, мама. По-бързо, по-бързо. Да, да. Докато мама се избира шампуан, аз ще направя един анбоксинг на тази количка. Та, мама е взела биобанани. Не знам защо е взела биобанани. Жени, няма добра логика някога. Добре, има ябълки тук. Това е шампуан, това е филенце, което е хубаво. Кисело мляко, два броя, прясно мляко е взела. Коце, виж тук какво има. Това е за нас. Взела е баничка. С панак, там има още банички. Взела е и лукум. Е, коцо, това преди тренировка е екстра, ба. Имаме яйца и имаме две пакетчета от хубавото телешко. Е, поне има баланс. Тя обаче тук седи един час, брат. Аз за един час мога да обиколя Ню Йорк. Отгоре до долу в момента изглеждам много добре. Дрехите на Above the Rest, които съм в момента, са страшно готини. Това е един от тяхните екипи. Перфектен е за сезона, точно за тези градуси е, наистина тънък, не го усещаш по тялото, изключително лек, материята е невероятна. Имат също суперски тениски, за да изглеждате елегантни. Ще намерите както такива, които да са прилепнали по вашето тяло и да ви правят да изглеждате по-здрави, отколкото сте, така и такива, които са оверсайз. Ето това е моята любима тениска. Така че ако вие искате да се облечете като хората, може да проведите сайта на Above the Rest. Аз нося дрехите им вече 2 години точно и с промокод 10 може да се възползвате и от 10% допълнителна отстъпка. Наско, въпреки че този клип ще е за, по-скоро за тренировки, по-късно ще ида и на зала. Ама няма да бъда сам, разбираш, ще бъда с нежна компания. С Коцето. Така че, Наско, можеш ли да ме оправиш? Разбира се. Да оправиш визията. Визията и да... А на тебе, какво ти се случи с брадата, бе? Какво стана? Мане, брат, дойде някакво момче тук. Селендур, сигурно. Пълен селендур. И вика, сядай, нали, че ти оправям брадата. И аз му се доверих на момчето, изглеждаше такова, нали, някакво, че разбира. Той какъв беше, браснар? Да, браснар беше момчето, ама некадърен, да. И сядам, викам, трябва да ми се оформи леко брадата. И какво се случи? Отварям очите, то няма никой човек. Това направо ми беха сигурно най-още 3 дни в живота, след като ми беха обръснали брадата. Но платих си доста солидна сума накрая, защото ме заплаши, че ще ме убие. И си тръгнах разочарован. Пълна е с некадърници, Наско. Това аз съм се убедил. Затова идвам при теб. Envy Barbers, най-доброто място. Знаеш, какво мисля да направим? Малко ще я скъсиме този път. Пак да си има дължинка, ама да не върви толкова наляво и надясно. Защото ти ме видя как изглеждам в момента. Така си изглеждам по принцип. Тя сега примерно е мекичка и така, нали, всичко е окей, защото се капа. Обаче по принцип не се къпа, тя се омазнява страшно много. И върви абсолютно навсякъде. Просто не мога да опиша, не мога да се оправя, разбираш ли? Капи се по-често. Ти пък какво каза Наско? И се гледам такъв, един си двойна гусичка. Стана ми много жално и нещо. Викам си, поне знам, че повече не мога да си го причинявам това, да си махам брадата. То ти ме обръсна добре, ти си справи добре. Абе, Коце, да я обръсна ли брадата или да я поведи си? Виж, ще ми поведишеш брадата тъмно, нали така? Да. Поведи си ми брадата на. Ще оправям брадата, да може този мустак да стане малко по-тъмен, да се личи, че има някой там. Така ми се иска аз да те обръсна. Да видиш ти какво ми причиниш. Ти какво ми причиняваш сега, да ми обведиш с брадата? Да ми я обръснеш. Така обръсната брада от Венци, отидох да се снимам за лична карта и в следващите 10 години ще мраза Венци, защото ми махна брадата. И като си видя личната карта, ще се сещам пак за него. Ей, да се скараме. Да, и да се скараме, пак ще се сещам за теб. Това е за мъжа. То това се води камуфлиране. Не е боядисване, защото няма да задържи повече от 10 дни. Тя как те хареса, с брада или без? Без. Значи това видео ще е дислайк. Вау, има огромна разлика. Тя стана доста черна. Няма страшно, бе. Бе. Много ми е странно да се гледам така, все едно съм друг човек. Все едно смених генетиката. Как се чувстваш? Аз не знам как се чувствам, между другото. Ама така, ако се появя на улицата, тя е много пропираща тази брада сега. Да, виж как се очерта контура са. Давай, че ще ти стане много черна, братела, да я мия. Все едно си миеш лицето. Готина поза. Не, виж са погледни си на огледалото, че не е чак толкова. Ти се оплаши, брат, като се видя така. Не, физиката изчезна, Овенци. Това ще е Наско, аз отивам на НСА. Да разхождаш кучето? Не, да блъскам. Наско, ти каза, че ще направиш един гивауей на моите хора. Да, в този гивауей ще раздаваме безплатни пострижки, около 15 на пострижки на брой, продукти за коса, брада, шампуани, доста други интересни неща. Нали, това ще бъде на инстаграма ми, както и на инстаграма на Envy Barbers, така че може да последвате и да го очаквате тези дни. Вече тренирам тука, в дома на спорта, не ходя по зали, просто така ми е кеф. Има слънце, правя си тен, както се малко ще видите. Да, знам сега съм по дънки, ама отдолу съм се оборудвал. По боксерки. Мен си явала ти да видя нещо. Дали са кой?
Няма как да се тренира на празен стомах, когато да се тренира и на пълен, ама на съвсем празен става още по-зле. Може да ти приуше. Мен по принцип никога остава, ако тренирам на празен стомах. Вчера тренирах на празен стомах 2 часа и нещо, защото направих крака и след това правих 50 минути кардио. И да ти кажа честно, в едно време щях да припадна на колелото. Тройне като теб, държи ме за ръката, кара без колата, отваря ми вратата, единствен. Разбира се, няма как да изпусна да си взема добавките. Зареждам си с малко цитрулин, ползвам това с ягодата, това нещо ще ви напомпи. Като цяло много добре действа, особено ако правите по-високи повторения и сте се концентрирали по-скоро върху хипертрофия. Реално като държите самия мускул повече време под напрежение. Аз гледам една серия да ми отнема около 30 секунди. Ако и вие търсите качествени хранителни добавки, направени с качествена суровина, посетете сайта на Proof Nutrition. Там ще намерите само такива, а не добавки като BCA, които няма да имат ефект върху вашето тяло. И с код VES 10 ще получите и 10% отстъпка. Не знам, не разбирам хората, които правят по 3 повторения, примерно серия от 5 или серия от 3. Много по-добре е да си направите една нормална серия 12 повторения и да изпържите мускула. Но на лежанка, на клек, на тяга аз правя малко повторения, защото е такъв тежко упражнение. Колко повторения би направил на лежанката ти? 8. 8 е добре, ама по-чест няма смисъл. По-чест рядко правя, ама се случва. По-чест правя, когато искам да покажа на всички фитнеса, че съм по-здрав от тях. И получава ли се? Да. Хем съм по-малко килограми от тях, хем бутам повече. Добре, коц. И е това е тяло на колко години тренировки? На 7-8 години горе-долу, ама аз реално тренирам сериозно от 3 или 4 години. Преди това съм тренирал само и съм се хранил с мусака. С мусака няма как да постигнеш резултат. Да, бе, но ти много, много рестриктваш човек. Най-лошото нещо, де ти ядеш в момента... Са протеините барове. Да. Тук цяло аз не съм те виждал нещо вредно да ядеш. Веднъж пица с тебе, Кетела. И то беше здравословно. Какво си да направя? С такъв захват, такъв захват, такъв захват. Ами дай широко, аз широко не съм виждал. Вижте мъж на хоризонта. Тук на островете, помислиш, трудно ли е да се тренира? Тяло може ли да го поддържаш тук? Не. Такива рамена не може да имаш на острове. Тук гърди може да имаш много добри. За гърди не съм сигурен. Ами горната гърда ще достава много. Тук на НСА е доста оборудвано. Има лежанка хвърля. Аз правя в момента с една ръка, защото просто е прекалено лека. Той лост става към около 50. Някъде там го мисля. Обаче, нали, той разбира се си е лост като на Смит машина и килата някакси са по-лесни. Има там още един, който става за тяга. Малко ще го покажа него. И тук вече има едни машинки, дето хич не съм ги ползвал. Това е нещо като ревю на фитнес, между другото, защото на не сега наистина. Това си е фитнес. Да, с това мисля, че се правят крака. Хода е 2 лева тук. Има някакво напрежение, между другото. Не е като лег екстензия, ама бедрата активират се. Бих казал, че за едно момиче това даже ще е тежко. За еквивалентно е на 40 кг в залата. Всички машини се нагласят. Колкото по-надолу отиде това лошче, толкова по-тежка става машината. Убива, няма да лъжа. Ако не бях с тия чорапи, щеше да е много кофти. Това би трябвало да е флайс. Ще да кажа, като за без пари толкова, е там е входа. За тези, които не са идвали тук на НСА. И то вход е много прецакан, особено за тия, където идват за първи път, защото аз на някои входове съм плащал по 4-6 лева само за да влезна тук. Нали, входа е 2 лева. Обаче системата е малко бъгава и когато го правиш за първи, втори, трети път, и когато не знаеш как работи самата система и когато те пуска, може да се охарчиш от 2 до 10 лева просто за да влезнеш тук. Това е флайс, но лошото е, че има напрежение само е в тази точка. Ако бях кабелище, ще има напрежение изцяло, ама тук буквално ръцете ми не работят. Така че тази машина е безполезна според мен. Отиваме на другите машинки обаче, защото има общо 6 на брой. Другото е лостовете не се броят. Откакто тренирам тук, всеки ден постоянно тая машина е заета. С бицепса естествено, то какво да тренират другото? В принцип на лоста мога да направиш много по-голем бицепс, отколкото на фитнеса. Дали? Да, сега ще покажа. Не става много, ама постоянно я ползват. Виждаме някакво супер късо движение. На тази машина и давам 2 от 10. И последната машинка, това като гледаме за гръб. По принцип никой не я ползва обаче. Е, тя е много лека. За жените става 2 от 10. За жена ще е 8 от 10. Лостовете също са малко бъгави, нали? Някога зацепват, леко се раздясали, ама то е нормално. Ама тук поне може да се прави лека румънска тяга или половината движение на упражнението. Също аз това, за което го ползвам, нали се едно гребане с дъмбъл, като се гледа. Движението с къси просто няма какво да се направи. Нали може, разбира се, и с две ръце. Тогава малко се удължава движението. По време на коронавируса, въпреки че не ми личи, аз тогава също тренирах много сериозно. Залите обаче затвориха и трябваше да бъда изобретателен. Тренировките бяха единственото нещо, което ми остана в живота. И тъй като тренирах само у нас, успях да измислям всевъзможни варианти на упражненията, за да напрегна буквално всяка мускулна група. Тук измислено е, ама не е доизмислено, защото все едно лежанка на Смит машина и сигурно, който си ти ще кажеш, няма full range of motion.
Точно така няма. И тази страна е по-тежка. Буквално като правя упражнението, чувствам повече напрежение в дясната гърда. Затова аз модифицирах упражнението, брат. Право го е, ето така. Леко се накланям на тази страна сега. Не е най-хубавото нещо за рамото, предупреждавам. Просто това е в екстремни случаи. И бутаме. Оп. Оп. Натоварваме. Малко ме заболява рамото, ама ще го преглътнем. Просто чувствам, че като тренирам гърди тук, не ги натоварвам достатъчно. На гърдите им е нужна тежест, това чувствам. Сега пускаме го на пауза да потренираме малко. Иначе не съм зле, малко съм замазнил тук от коремната област, но това сега имаше Франция, имаше рожден ден, боледувах две седмици, така че не съм в най-топ формата. Потренирах колкото да кажа, че съм потренирал. Сега обаче отивам на фитнес, защото не съм бил на зала от много време. Липсва ми страшно много. Липсва ми чувството да напомпа ръцете, да напомпа прасеца, рамото, гърдите. Обаче като гледам физиката, в момента може би съм на процент мазнини, който си това. Какво ще му дадеш? 20 ли ще? 19, 20. Може би малко под 20 бих казал. Което звучи доста, ама наистина загубил съм доста релеф. Качил съм мазнини. Това като цяло в последните 2 месеца съм дал малко надолу. Даже преди да се разболея, бях покачил малко сила. Ама сега се заемам по-сериозно с залата и с лостовете. Най-вероятно ще ги редувам. Смисъл 2 пъти седмично на зала, няколко дни на лостове. Искаш ли да си ми треньор? Да, ама ще може да издържиш на тренировката и на диетата. А каква ще е диетата? Гадна. Колко гадна да? Без сол, без никакви подправки. Сухо месо, суха ориз. Като цяло зимата бълквах реално, получи ми се. Ви всякакъв план. Зимата съм бълквал и съм бълкнал до 20% коци. Можеш ли да ме свалиш на 12% мазнини? Ще трябва да погодуваш малко. Да пробваме, викам, а? Айде. Метан имаш ли? Е, без метан ще го караме. Човек, верно ли? Коци водиме към стриптиз, такова. Към храната. Ще заведа на една скара и ще вземем пържол с някаква зелена салата, си харесваме там. Без въглехидрат? Без. Тебе ще се добра, не, наистина, който е доста добър това, където прави. Аз го виждам по физиката му. Забелязвам един феномен, тъй като работата ми реално е обвързана с това да снимам на обществени места, примерно както е в залата, в НСА. Вече втори път за последния месец ми правят проблем. И това са се жени на средна възраст, които просто не искат да влизат в кадър. Извън форма. Да, които са извън форма. Разбирам, някои хора не обичат много да се снимат и такива неща, особено ако имаш повече сланинка, аз нали разбирам това нещо, и аз съм бил извън форма, и аз съм бил пълничък. Ако съм отишъл на обществена площадка и някой снима с камера, така в лицето, или нарочно опитва да ме пусне в кадър, аз няма да дойда да му правя забележка да не снима. Или като цяло просто ще отбягвам камерата, защото нали няма кой да се занимава в обработката. Примерно ти си влезнал в кадър. И не искаш да бъдеш в този кадър, обаче се виждаш, е там някаква малка точица в кадъра. Никой няма да се занимава това да го закрива. Това е доста труден процес и много време отнем. Така че дори и да бъдете хванати в някой кадър, вие ще бъдете някъде зад мене, е така като се едно пръстчето ми. Никой няма да ви гледа. Ядахме с котчето сръбска скара, ама аз взех само 2 конски кюфтета. Ето ви още малко от студентски град. Сега примерно се разхождам по един европейски тротуар. Колите тук са европейски. Тротуара също. Примерно, она е хубава, тая е грозна. Она е хубава, е така. Редуват се колите тук. А между другото е това, Volkswagen, че е готино. И гледам такива, нали, в момента пак все още търся нова кола. Проверявам колите по ВИН номер, когато им наистина интерес върху някоя кола, което струва пари. 20 лена на проверка. Това да търсиш кола на малко километри в България просто е невъзможно. По това, което виждам, повечето коли са превъртяни с по едно 80 000 км. Но търси постоянно, така че изпадне ли ми нещо. Ще го видите в канала. Тъй като искам да дам Peugeot-то тия на ремонт други ден, ще го подготвиме за новия собственик, така да кажем. Или за мене си, ако не успея да си намеря кола скоро време, така че ще му се сменят гуми, накладки. Ще му направя проверка на двигателя, да знам, че всичко си е точно. Та с това слагам край на влога, така че от мен ще е това. Ай, чао! И спокойно, мисли си за Калифорния. Ти знаеш ли една прическа катинарче? Да. Погледни си така. Не искам. Охо, перфектно.